Привет, хора! Сега, днешното видео. Това не знам дали сте го гледали, ама ако сте го гледали, голяма работа. Ако не сте го гледали, гледайте го. Видеото е в канала. Днес Миро е при мене. И това, което следва да направим е... Въртим камерата. Ето тук нахвърляхме страшно много железа. След като веднъж вече ги занесохме. Тези железа днес ще ги натовариме, за да разчистиме място. Тук имаме една печка и по-нагоре в фургончето също имаме една печка. Сега, първоначално, товариме всичко в буса, отиваме, хвърляме го на вторични и след това отиваме за дървен материал, с който дървен материал ще преправиме ето това недоразумение тук. Което 2 години служи вярно, но сега е време да изглежда по някакъв друг начин, защото така не е окей. И ето е печката, която я бяхме забравили последния път. Сега ще я хванем и директно, не ме интересува работи ли, не работи ли, отива на вторични. Ето го и Миро. Той ми е донесъл 2 от градите. Къде ми е пръста? 5 на 20. На 5 метра дълги, които ще ги използваме за едната страница. Сега ги откачаме и продължаваме напред. Останете да гледате, очаква ви интересен епизод. Предполагам, да. Така, паркирахме, но не сме на пункта, ами сме при дървения материал. Сега отиваме да проверим колко ще струва това, което нас ни интересува. Записахме го не? Имам го записан в телефона. Добре, дай някакви цени, бе. Какво казаха тук се? Интересно. Дай, кажи. Града 6 на 6 на 4 метра 16 6 лева. 10, бе. Колко? 6 на 10. 6 на 10? Няма 5 на 10. Това ли каза той, бе? Да. А, 16 лева. 10 на 10 на 3 метра 19,20 и 10 на 10 на 4 метра 25,60 и 480 лева кубик кофражни дъски. Сега ще отидем, разбира се, като ини видни българи, които нямат време, ще отидем на още 7 места да проверим как вървят цените. Чакай само да го штракна. И нали клип направи? Е, клипа отнема много време да се изгледа. Така, вече сме на вторични. Филомаринки му? Покрени. Ето така изглежда бус. И почваме да разтоварваме. Така, сега да дам актуализация. 180 лева взимахме от железата на вторични. Сега в момента сме в склада за дървен материал и ни дадоха много добра цена и ние рязко, ама рязко завишихме това, което искахме да вземеме. Сега ще изчакаме да видим дали ще имаме транспорт в цялата тая работа или ще ги натоваряме на буса на 2 пъти. Така както ще да е. След малко ще ви кажа колко ще ни струва дървения материал и ще ви покажем как го разтоварваме най-вероятно, защото друг вариант просто няма. А къде ще го разтоварим, е това не напитайте. Е, така сме се натоварили мъжката, след малко ще ви покажа и отзаде как. Не, те са джандармерики. Четено са. Добре, полицай. Натоварили сме се, след малко ще ви покажа как изглежда бусчето отзаде. Много зверски, колко сме взимали? Не знам, кубик и половина. Кубик и половина на 4 метра. И това, което иска да кажа е, че Ради ни чака в момента за багерите и така ми звучеше, че се едно утре ще почва. Та сега се качваме нагоре, ще говорим за пътя, ще говорим за изравняване на двора и движиме нещата яко.
Аре, че съм се превъзбудил малко, след малко пак ще се включиме. Ето го и Ради. Сега обсъждаме как трябва да се направи и после направо ще го видите в действие. Да не му губиме времето на човека. Така. Разбрахме се, преговорихме кое как що. А не се фърлиш, ей. Това терано ли беше? Някакъв форт ли беше? Кво беше това? Не видях. Добре, гледайте се за коста на въпрос. Колко сме се натоварили. И сега цялата история е къде ще ги разтовариме? Дай да ги разтоварим в буса, после ще мислим, че ще ги са. Да, че нещо, какво викаш на бусчето? Лошо му стана. Тук закъсахме, между другото, тук не можахме да го вземем, защото тук е вече пепеляк. Аре, няма да говоря повече, пускаме разтоварването. Ето част от гредите. Ето тук останах още малко. Сега влезе малко на хладно, защото умряхме. Да пиме по нещо студено. О, ето го моето шишенце. Ей, какво. Ти си ми направила обядче, салатка. Е, месото още не съм го сложила, ще да. Добре. Ох, Айрянче. Топ. Аре, майсторе. Топло ли ти е? Ако се запотил? Не бе, това така си изглежда. А, добре. Наш кочето хоне ден е. Добре, че и лятото не вали сняг, че в тази жега кой ще гори не. О, хайде хапнем и после ще ви покажем продължението. Хора, хапнах. Хапнахме. Сега обаче в тази жега, понеже двамата плувнахме направо в прот, ще си взема един летен душ. Я да видим как се случват нещата в тая жегичка. О, супер! Така. Хапнахме, починахме, аз си изкъпах и сега е време да пренаредим материалчето, което си закупихме днес. Сега ще обърна, ще ви го покажа и ще ви обясня какво ще правим от тук насетне. Така, прибрахме си всичкия материал, една част от него отиде ето там, отдолу, прибран, на сухо. Другата част днеска утре ще влезе в употреба. Сега ще ви покажа и него къде го сложихме. Тази кола след 3500 ремонт нещо тресе. Търсиме си майстор, който да не е на море, надявам се, че скоро ще пуснах видео. Тази нещо стържи. Вече показах в едно от видеята. Тъй, че си търсиме читав майстор. Ако вие сте, пишете ни за преглед. И така. Дъските. Кофражни дъскички. 5 на 10 гредички. Ето като има две гради. 5 на 20. На 5 метра. Ще видите къде ще влезнат. Импрегнирани. И тук са другите. 7 3 метрови, 2 4 метрови.
И е тук един изморен майстор и една калинка. Как да ставам по-рано, като си лягам много късно, бе? 200 пъти ти обясних днеска. Беше по-рано. Ох, много мразя да обръщате влога ми на махленски разговор. Сега говорим за гради. Ти говори за джанки. Кажи за джанките сега да разбереме. Този ден ми докара едни джанки, много хубави. Искам пак да ме набере такива, защото аз обърнах внимание на всички тук в нашия район, че са по-дребнащи, както каза. Ама те са от вашия район. Е, да. От началото на район. Значи Миро вместо да прави навес, да прави и да бере джанките. Е, сутрин, като идва насам, може ето, да спрямо. Ето, видя ли, ще ставам 6 часа, ще бера джанки и към 10 ще идвам. Може да водим ракия. Вижте, откачени млъквайте и двамата.